национален път. Всички нелегални на съд, на съд, на съд. България поема по национален път. Всички нелегални на съд, на съд, на съд. България поема по национален път. Всички нелегални на съд, на съд, на съд. Много сме, силни сме, много сме, силни сме, много сме, силни сме, много сме, силни сме, много сме, силни сме. Е за вас! Елате при нас! Протеста е за вас! Елате с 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 нас! Протеста е за вас! Бежанците вън! Бежанците вън! България за българите, бежанците вън! България за българите, бежанците вън! За България! За родината! Най-великата! За България! За родината! Най-великата! Да, нещо друго. Българин да се нарича Варвара до Сезаме. Се наричам Българин да се наричам Варвара до Сезаме. Много сме! Силни сме! Много сме! Силни сме! Много сме! Силни сме! Много сме! Силни сме!
организации без грантове като нашата могат да правят такива протести, не платени, не политически. Последвайте Куберов войн, ако уважавате това, което правим. България поема по национален път! България поема по национален път! България поема по национален път! 1600 човека те гледат. 1600 човека те гледат. Жив и здрав. Искаш да кажеш така? България поема по национален път! Всички нелегални на съд! България поема по национален път! Всички нелегални на съд! Defend Europe! Това е нашето мото. Крепост Европа, нулева миграция. Национален! Свободен! Социален! Национален! Докато българските политици не ни чуят, ние ще шестваме по улиците на София. На първо място за сигурността на нашите сестри, жени, баби и майки. И на второ място, за да искаме промени. А именно нулева миграция, премахване на бежанските центрове и екстрадиция на всички нелегални мигранти, извършили престъпления. Ето тук стана инцидента. Нас не ни е страх. Тук стана инцидента първия. Няколко седмици по-късно. Няма да търпим. По национален път. България за българите, бежанците вън! България за българите, бежанците вън! Блокираме сега пътя. Е, така и Витушка. Е, това заслужават управляващите. Свободен! Социален! Национален! Национален! Свободен! Социален! Национален! Школа Хъсъл! Хайде! Елате с нас! Протеста е за вас! Елате с нас! Протеста е за вас! Елате с нас! Протеста е за вас! Аре, Фирей, идвай! Елате с нас! Фирей, искаме те тука! Всички нелегални! Назад! България поема по национален път! Всички нелегални! Назад! България поема по национален път! Всички нелегални! Назад! България поема по национален път! Всички нелегални! Насъд! България поема по национален път! България за българите, бежанците вън! България
бежанците в... Докато се пренебрегва справедливия гняв на хората, това ще се случва по българските улици. България няма да се превръща в Париж, Лондон, Берлин или Виена. Ние няма да сме малцинство в нашите градове, в нашите села, из които да шестват хора с различна култура, които разбират нашата толерантност като слабост. Ние не сме слаби. Ние сме народ с над 14 вековна история и няма да позволим да ни мачкат повече, защото 5 века бяха достатъчно. За България! За родината! На великата! Хайде всички! За България! За родината! На великата! Маргарита! Се нарича! България, освободи се! Всичко това заради мигрантския тормоз от последните седмици. Това няма го видите в другите европейски столици, защото там в огромна степен обществата вече са абсолютно атомизирани, изкупени и нямат съпротивителни сили. Много се радвам, че в България имаме съпротивителни сили да се противопоставим на това ново велико преселение на народите, ново нашествие ислямско, което цели да превърне европейския континент в Нова Азия или Нова Африка. Това няма да стане. Шуми Марица! О, кървавена, плаче вдовица, люто ранена. Шуми Марица! Плаче вдовица, люто ранена. Марш, марш, с генерала наш, бой да лети и враг да победим напред. Марш, марш! Цял свят ни гледа! Хай към победа, славна да вървим! България за българите, бежанците вън! България за българите, бежанците вън! И отново правя коментар защо е всичко това, защото младите хора искат да покажат, че не ги е страх да излизат в центъра на София, който продължава със все по-големи темпове, се превръща в мигрантско гето, както е Париж, Берлин, Лондон, Виена, Мадрид и така нататък. Ние няма да го допуснем, няма да станем малцинство в нашите градове и няма да ни е страх да излизаме. Българинда! Се наричам, първа радост е за мен. Ето, видите, средната възраст тук сигурно е 15 години. След нападенията над млади българи, ето виждате колко млади има, те искат да заявят, че не ги е страх да излизат по улиците. България поема по национален път. Всички нелегални на съд. България поема по национален път. Всички нелегални на съд.
Насочваме се към пилоните. Всички отиваме към пилоните! Там ще бъдете строени! Ето пилоните. Много сме! Силни сме! Много сме! Ето там някакви антифари в момента отстъпват. Антифа ще отстъпва точно така. Антифа натам. Чао, Антифа! Двата транспаранта да бъдат един до друг най-отпред и всички останали да се строят така, че да могат да чуват. Охраните да наредят останалите. Двата транспаранта отпред. България не е мигрантско гето. Виждате колко хора продължават да идват. Поредният протест организиран от Куберов войн. От Клуб Родолюбие и Отечествознание. От ВМРО младежи. Трябва да се отбележи задължително. От общност с идеал. Младежки структури, без грантове. Свободен, социален, национален! Свободен, социален, национален! Свободен, социален, национален! Ама, аре да искаш малко по-добре. Знамената да отидат в центъра! Знамената в центъра! Не в този център, не! В този център тук трябва да се виждат транспарантите! Къде ги искаш? България очевидно се събужда и няма да търпи повече мигрантски терор. Благодаря, че присъствахте! Не, друг Митко. Да закрием нашите песни и протест. Искам да изпеем няколко последни песни. Да кажа, за тази, която ще пеем сега, изисква скачане. Така че бъдете готови. А, да. Аре, ще скачаме с тебе. Гледай, те сванаха вече. Готови, готови! Екстрадиция! Ша-ла-ла-ла-ла! О, екстрадиция! Ша-ла-ла-ла-ла! Екстрадиция! Ша-ла-ла-ла-ла! О, екстрадиция! Ша-ла-ла-ла-ла! Екстрадиция! Ша-ла-ла-ла-ла! О, екстрадиция! Екстрадиция! Ша-ла-ла-ла-ла! Екстрадиция! Едно по-рубате си ходим. Той не скача, емигрант! Той не скача, емигрант! Какво викаш? Как да ви го направя? Сега едно по-добре да си ходим. За малко внимание. Благодаря на всички присъстващи. Днес ние отново показахме как
как е важно да изразяваме мнение, даваме позиции, които са достойни, справедливи, които би било добре да бъдат чути от нас управляващи. Именно заради това нашето отечество да се управлява по-добре. Да живее България, България без мигранти. Съжаляваме. Ако не правиха проблеми, щяха са добре дошли, както евреите преди толкова векове, както арменците, както толкова много общности, които приехме, но щом няма да спазвате нашите правила, уважаеми мигранти от Близки изток и Африка, съжалявам, но по-скоро не сте добре дошли в нашите държави. Следващия път тук ще бъде целият български народ, за да извикаме силно вън мигрантите от България! Няма да позволим нашите майки, нашите брати и сестри да бъдат заплашвани, удряни, да се чувстват несигурни в центъра на София, където и да е било в България. Те си имат работа с нас, нито имаме политически амбиции, ние сме младежки, патриотични и националистически организации. Днес кача мигранти, Да знаят. Недоволството на българския народ няма да остане незабелязано! Момчета, тихо! Недоволството на българския народ няма да остане незабелязано! От нас зависи да бъдем чути! От нас зависи да защитим своята родина! И за това боря на всички ви, че продължавате да се борите! Че продължавате да носите България във вашите сърца! Че този огън на борбата още гори във вас по-силен от всякога! По-светъл от всякога! По-горещ от всякога! Ние сме наследниците на нашите герои! Ние сме техните наследници! Те ни завещаха дълг! И ние този дълг се налага да го изпълним! Защото този дълг е наш! Не на никой друг! Наш! И точно като наш, ние ще го защитим, ще го изпълним, ще направим Христо Ботев, Васил Левски, Георги Раковски, ще ги направим горди с това, че България е все още толкова будна, колкото е била по време на освобождението. И че ние все още сме готови да се борим срещу всяко чуждо иго, което се налага над нас. Сега аз казвам и вие повтаряте след мен. За България живеем! За България живеем! И за нея ще умрем! И за нея ще умрем! За България се борим! За България се борим! Няма да я предадем! Няма да я предадем! И сега, за последен път, за край на нашето шествие, да припомним на всичките предатели, комунисти и всякакви хора, които желаят изтриването на българската нация, да им припомним, чия е държавата, чия е България. Чия е градът? Наш! Чия е България? Наша! България! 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 На мен се отдава честа да ви дам тъжната вест. Шествието приключва тук. Но не си мислете, че това ще бъде последното.
Уви, ние сме почти убедени, че нашите искове няма да бъдат изпълнени. Но можем да ви гарантираме, че ако това е така и уви ние се окажем прави, ние ще се върнем. Ние ще се върнем повече, ние ще се върнем по-силни и ние ще се върнем още по-готови да отстояваме нашият интерес. Интересът на българите! За това нека всички кажем за последно: България за българите! Бежанците вън! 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 Българите бежанците вън! България за българите! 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 Бежанците вън! Се наричам първа радост е за мен. Българита се наричам първа радост е за мен. Ей, да. Полицията им е казала Българита се наричам, първа радост е за мен. Назад! България поема по национален път! България поема по национален път! Всички нелегални! Назад! България поема по национален път! Всички нелегални! Насъд! България поема по национален път! България за българите! Бежанците вън! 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 Докато се пренебрегва справедливия гняв на хората, това ще се случва по българските улици. България няма да се превръща в... Ние няма да сме малцинство в нашите градове, в нашите села, из които да шестват хора с различна култура, които разбират нашата толерантност като слабост. Ние не сме слаби. Ние сме народ с над 14 вековна история и няма да позволим да ни мачкат повече, защото 5 века бяха достатъчно. За България! За родината! На великата! Айде всички! За България! За родината! На великата! Българита! Се нарича! Именно заради това нашето вече
да се управлява по-добре. Да живее България, България без мигранти. Съжаляваме. Ако не правиха проблеми, щяха са добре дошли, както евреите преди толкова векове, както арменците, както толкова много общности, които приехме, но щом няма да спазвате нашите правила, уважаеми мигранти от Близки изток и Африка, съжалявам, но по-скоро не сте добре дошли в нашите държави. А? 1600 човека те гледат. Жив и здрав. Искаш да кажеш нещо? България поема по национален път. Всички нелегални на съд. България поема по национален път. Всички нелегални на съд. Defend Europe! Това е нашето мото. Крепост Европа, нулева миграция. Национален! Свободен! Национален! Свободен, социален. Елате с нас! Протестът е за вас! Елате с нас! Протестът е за вас! По време на освобождението и че ние все още сме готови да се борим срещу всяко чуждо иго, което се налага над нас. Сега аз казвам и вие повтаряте след мен. За България живеем! За България живеем! И за нея ще умрем! И за нея ще умрем! За България се борим! За България се борим! Няма да я предадем! Няма да я предадем! И сега, за последен път, за край на нашето шествие, да припомним на всичките предатели, комунисти и всякакви хора, които желаят изтриването на българската нация, да им припомним, чия е държавата, чия е България.